медицинско здравно заведение без специалисти, дори и с добра материална база, няма бъдеще. Тъй като неяснотата става все по-голяма, тъй като за месец септември имаше 2 заседания на Общинския съвет. Абсолютно никакво решение няма по казуса. Хората продължават да не получават своите суми и това е напълно логичният завършек на цялата политика месеци наред, защото ние още от месец юли алармираме за това социално напрежение. И напълно логично през месец октомври то става факт. Като ако не се вземат необходимите мерки, това най-вероятно ще бъде само начало. Надяваме се да се намерят пари за заплатите на хората, които реално са ги изработили. Защото рискуваме със всеки изминал ден търговското дружество да губи бавно, но сигурно всички свои ценни кадри, защото то е това лечебно заведение единствено само благодарение на своите кадри. Когато тези кадри ги няма, бъдещето на търговското дружество е напълно обречено. Заплатите, които се дължат, са от месец май до този момент, като те са изплатени в различен процент. 70-80%. Единствено и само за първи път през този месец управителят на дружеството е успял да плати 100% заплатите. Но това по никакъв начин не означава и няма никаква гаранция, че това ще се случи и през следващия месец. Какво трябва да бъде категорично мнението и на синдикалната